Риби, просто е та педара си грозни, боятисвате с сперма, аз съм дебелата свиня, гледа, муквай бе, свиньо, я гледай, аз ли съм свиня, я се ви себе си, гледай ми къв съм мазан с кръв, бе. Ей, свиньо, какво бе, педарас? Искаш ли да те еват? С какво бе, педарас? Бухалка ли, виж ръцете, ви са кърви. Ей, какво бе, да ти еба мамата? Искаш ли да те пребия, а? Сега ще еба мамата. Какво каза за майка ми? Че е дебела грозна. Аз съм ще ви отмъстя, педерас. Какво става тук? Педерасте. Те с педераси са ме ебали. Какво? Я ще еба. Я да ти еба мамата грозна, шибана деба, на ти спермата грозна. Казах ти бе, той лапа свирки. Те лапаха. Ти лапаше. Кръвта ми. Ето от какво е била. Натупили съм. Не, това е от цикъла на майка ми. Мама ти стара живан. Я муквай бе, стига пял бе дух. Я муквай верно бе дух скибан. Я го гледай, муквай бе свиню. Кой свиня? Муквайте и мамата, я да ви еба мамата грозна шибана. Какво? Да ти еба мамата. Мама ти шибана. Мама ти тъпа. Я не гласа, я не се обиждайте педераща. Кой е педерас бе? Никой не може да те затапи. Дай пет, вече те затапиха. На ти ключовете, Бенсан, да те еба. Аз ще ти го надухам на майка ти путката. Давай, давай. Чао, чао. Мускулата свиня. Трябва да го пребиеме, да викнеме майка му и да изнасилиме. Искате ли? Той е прав. Той е майка ти педерас. О, да. То Стив спе с презервативите. Бързо, да го хванем. Ръпш. Изпусна си презерватива. Да му го върнем. Давай, вземи го, мен ме гнус.